Ами сумата е близо 300 хиляди лева. Ще си търсим правата. Аз сега така и така съм се разходил до Пловдив. Ще отида ще звънна на господин Димитров, ще звънна или поне ще опитам да вляза при тая госпожа Топчиева, да кажа какво се случва. Чакайте обаче. Вие ме прекъснахте и не ми оставихте най-сладкото. Скандала. Скандала е, че в Акт 16 пълната бройка на седалките съществува. Акт 16 община Пловдив се съгласила и е подписала 18 589 седалки първи път. Втори път имаме приемо-предавателен протокол, с който община Пловдив предава тези седалки, които не иска да получи от нас, на ПФК Ботев Пловдив, същата бройка. Тоест ние имаме два документа, с които община Пловдив се облагодетелства с едни седалки. Разликата за тези седалки е към 60 хиляди само за тези седалки. Идеята е... Общата сума е близо 300 хиляди с тези, които не са ни платили, с това, което ние сме платили, защото ние сме издали фактури, ние сме платили като към ДДС. Тоест, според вас, общината до този момент ви дължи около 300 хиляди лева. Нищо не е платила това, което е извършила. Общината не е платила това, което е по договор за инсталирането на бройката, която е по договор, което е, може да го проверите цялата сума, малко над 230 хиляди лева. Плюс тези 60 хиляди лева, с ДДС говоря, плюс тези 60 хиляди лева, които с ДДС са примерно 70 и няколко. Тоест седалките не са платени, нито една седалка? Не, седалките са платени, не е платен монтажа на седалки. Седалките са платени. И какви бяха сроковете оговорки? Няма оговорка, има обществена поръчка, в които сроковете са 2 месеца, след което ние трябва да представим съответните документи, след което ние тръгнахме да си гоним хората. То не беше изчакайте кмета да се върне от Япония, то не беше изчакайте еди кой си да свърши еди какво си, то не беше какво ли не беше. Нали? И в крайна сметка ние сме фирма, която работи с пари, тези пари ни трябват, ние сме ги инвестирали, и труда на хората, и материалите, и всичко е вложено и е там. Мислите ли по съдебен път да си искате парите? Ето да отговоря и на въпроса на колегата ви. Вкарваме жалба в прокуратурата срещу госпожа Топчиева, защото тя, значи в момента община Пловдив се държи като рекетьор. Тя е взела от нас едни седалки, предала ги на някой друг, обаче не иска да не ги приеме от нас и да ги плати. Това първо. Второ, нали, това се е пар екселанс принуда. Принуждават ни да се откажем от тези 430 седалки, за да подпишат протокол за останалия монтаж на тези, които са по договор и да ни платят парите. Тоест, те ни държат по най-класическия начин от наказателния кодекс. Добре, община Пловдив се управлява от кмета Здравко Димитров. Не можахте ли по някакъв начин да контактувате с него, да потърсите среща с него, да разбере от вас какъв е проблема? Искате да кажете, че кмета Здравко Димитров не е запознат с този казус, така ли да изглежда? Значи аз искам да кажа, че малко ми прилича работата, но в това не съм сигурен. На царя дава, падара не дава. Защото цялата работа вероятно нямаше да стои като казус, ако не беше на места на тези под Здравко Димитров, които трябва да свършат конкретната работа, т.е. да подпишат един приемо-предавателен протокол. Аз не мога да се представя, че в 21 век в Европейския съюз главен секретар на община ще каже на служител на общината: ти няма да подписваш нещо, което знаем, че е така, обаче няма го подписваш, иначе ще уволня. Искам да кажа, че малко ми прилича работата, но в това не съм сигурен. На царя дава, падара не дава. Защото цялата работа вероятно нямаше да стои като казус, ако не беше на места на тези под Здравко Димитров, които трябва да свършат конкретната работа, т.е. да подпишат един приемо-предавателен протокол. Аз не мога да се представя, че в 21 век в Европейския съюз главен секретар на община ще каже на служител на общината: ти няма да подписваш нещо, което знаем, че е така, обаче няма го подписваш, иначе ще уволня. Здравко Димитров съм имал среща, наясно е с казуса. Той е наясно с казуса още преди откриването на стадиона. Според нашия юридически отдел казуса за съда е пар екселанс. Той ще бъде решен бързо и лесно, надяваме се. Така че съда е задължителен. Но проблема е в това, че тези хора на нас не причиняват тежки щети и го правят с някакъв, не знам с каква причина го правят. И при положение, че се раздават едни 10%, едни милиони на други неща, а пък за 60 хиляди да се правим на маймуни, при положение, че сме били наясно. Пламен Райчев беше всеки ден на стадиона, изглобяваше мебелите в
в VIP центъра, извинявайте, в VIP скайбоксовете, да, и не знаеше за това ли, че всеки ден си го говорихме това нещо. Пак да уточним сумата, защото веднъж казвате 60 хиляди, веднъж около 300 хиляди. Тоест общината е готова да плати 240, а вие претендирате за 300 хиляди. 60 хиляди по-малко. Общината не само трябва да е готова, общината трябва да ги плати. Ние имаме банкова сметка, имаме договори, имаме качени. Тя е съгласна да плати 240 хиляди, а вие претендирате за около 300 хиляди. Така ли да го разбираме? Общината не знам на какво е съгласна да плати, защото 4 месеца след като нашия договор е приключен, общината не е превела парите в нашата сметка. Така че не знам какво е съгласна общината да плати. Но заради едното ни изнудва, че ще ни плати това, което уж е съгласна да ни плати, само ако се откажем от другото. Това ви питах колко е съгласна да плати общината. Значи ние имаме по договор монтаж на 18 159 седалки с цена 10 лева, без ДДС. Значи това може да си го умножите и да видите точната цифра. Ако искате, ще изварим калкулатора. С ДДС, коя е сумата, която ние трябваше да сме получили преди минимум 3 месеца, защото имаме 30 дни отложено плащане. Второто нещо обаче, общината какво е съгласна да плати, не знам, тя не подписва приемо-предавателни протоколи.